с сериозен успех в Брюксел тези дни. Разкажи малко повече. Здравейте! Един изключително голям успех за нас, с който сме много горди. От 3 изпратени вина на конкурс Мондиал де Брюксел 2023-та се прибрахме с 2 златни и 1 двоен златен медал, което е най-голямото отличие за избата до сега. Това, което най-много ни радва, че за първи път имаме златен медал от Брюксел, защото този не ни е първи, но за първи път имаме златен медал от Брюксел за бяло вино, емблематичния сандански мискет, който, както знаете или ако не знаете, е сорт, който Златен Рожен за първи път показа. Той е местен мелнишки сорт, кръстоска на широка мелнишка лоза. Още едно злато за нашия Каберне Фран, един нов представител в каталога ни в серия Паралел 41 и двойния златен медал, който наистина много ни радва за едно уникално, много лимитирано вино от Каберне Совиньон 2017 реколта. Какво да кажем, освен че за нас това е показател, че вървим по правилния път и правим добри и качествени български вина. Прекрасно го каза. Освен това, вие сте собственици на територията на Златен Рожен, единственият музей за ретроавтомобили. Господин Осиковски спомена при последното ми посещение там, пред публиката, че се подготвя на разширение. Да, в ноември месец миналата година отвори врати на музей за ретроавтомобили Златен Рожен, който дава една добавена стойност към продукта ни. Много голямо това, което можем да отбележим за тези вече почти 6 месеца, както съществува. Много голям брой туристи в района, които специално идват за това, което е правилният начин да довеждаме туристи в района изцяло, освен че дава добавена стойност към нашия продукт. И да, оказва се, че ни е тесен, защото има страшно много собственици на ретроавтомобили, които искат да покажат своите експонати. Има много интересни возила в тази категория, които се заслужават да бъдат показани, а нашия доста голям музей се оказва, че идва тесен. Тъй, че в най-скоро време предстои още един втори номер музей за ретро возила на Златен Рожен. Подробности ще споделим, когато вече имаме ясно. Включително и ВАК, доколкото помня. Идеите са много, ще видим в каква точно насока ще бъде реализиран. И самолет. Самолета вече е факт. Там ли? На ъгъла на отбивката за Златен Рожен вече няма как да я пропуснете. Има уникален ретро самолет, който е поставен реално на разклона, който трябва да поемете за Златен Рожен в село Копатово. Най-новата ни атракция от монтира на близо седмица вече. Супер, благодаря много. Ще ми изпрати снимка, нали? Задължително.